Малко сладко ангелче ти. Ма какво правиш, дитето? Жеглинче! Авангардна битка седелите високо. От балкона на сградата в центъра на града ехтят изстрели, а парчета лед хвърчат надолу. Къде отиваш? Къде отиваш ти там? За 2 дни високи Мале. бяха отстреляни. Атаките са на принципа да убием убийците. Военните припомнят, че преди година гигантска Какво правиш там? е взела жертва. Идеята за пушката се родила след като станало ясно, Не. че няма пожарникарска вишка, Не. която до покрива на високата сграда. Чакай да видя аз дали знаеш ти не. Не? Колега, Какво правиш там? пушката сетих се, поискахме да се опитаме да ги бутнем. Малко простичко, грубичко, но въпреки всичко става работа. Гърмежите от балкона предизвикват разнопосочни реакции. Някои се тревожат. Какво правиш ти там? Животът на хората е в опасност. При всяка скандал се отцепва от служители на военния. О, До края на седмицата не трябва да бъдат отстреляни всички високи от покрива. 737 хиляди недекларирани евро и 20 хиляди долара са задържани на граничния пункт в Андреево при проверка на автобус-пътуващата Букурещ за Истанбул. При операцията, проведена от Ангел Фьоти и митничари от Русе, Хасково и Свиленград,